Трифонов Иванов беше един истински българин. През 1994 година Трифон е почетен гражданин на община Велико Търново. И днес с моя заповед сме обявили деня за поклонение. Смятам, че всичко това, което Трифон направи не само за футбола, а и за спорта, прослави старата българска столица не само в България, но и в света. Направи така, че детския футбол и детско-юношеските школи, които са във Велико Търново, да бъдат приоритет не само на общината, а и на Съюза на футболистите. Игрищата, тренировъчните и всичко това, което сме започнали като проекти и сме ги предали в Министерството на спорта, това бяха негови идеи, негови мечти, които ние ще ги реализираме с помощта на правителството. Но Трифон Иванов беше човек с много голямо сърце. Помагаше на всеки, който е в беда. Помагаше на децата и винаги всичко това, което зависеше от него и от неговите приятели, го правеше в духа на спорта, в духа на това, че футбола трябва да е приоритет за търновските и българските деца. Ще го запомним като човек, който отдаде много не само за развитието на спорта, но и за развитието на старата българска столица, с неговите идеи, с директния му хумор, който винаги ще помним неговата усмивка и най-вече доброто му сърце. Да, той бе известен с неподдържаното си чувство за хумор. Вие бяхте и близки семейства. Може ли да разкажете нещо интересно, така, нещо, което е любопитно, някаква история, така, която така ще бъде интересна и за зрителите? Историите са много. Спомням си, когато малкият ми син тренираше футбол, той му каза, че трябва да се въоръжи с търпение, да има здрави глезени, след като си щупи глезена на единия крак и трябва да продължи напред. Но винаги сме влизали в много спорове с него, но всички тези спорове са били градивни, които са помагали за развитието на спорта във Велико Търново. И в последната една година, действително за футбола и за спорта, Трифон с всички свои приятели, които бяха около него, направи много. Както и за футболния клуб Етър, който в момента сме в Б-група и си негова мечта беше той да влезе в Б-група и мисля, че това ще е един стимул за целия футболен отбор да играят с хъс, за да могат да стигнат мечтата на Трифон да минат в професионалния футбол. Кой за вас е най-запомнящия си момент от неговата футболна кариера? 94-та година е запомнящия си момент и не случайно, когато подготвяхме филмчето, което е вътре в залата и ще бъде пуснато. Исках да има много материали, събрани от тази знакова година за българите, за българския футбол 94-та година. Също така бенефиса, който също беше много добре организиран и всичко това, което ми е давал като съвети най-вече за спорта, това нещо ще го помня. Не само докато съм кмет на община Велико Търново, а и след това. И най-вече куража, който ми е давал, няма да забравя още 2011 година, когато бях в кампания за първите избори и имахме диспут. На този диспут той се е досъл по телевизията и дойде по къси гащи и фанелка, за да подпомогне кандидата за кмет на общината. Този момент изплува и днес в съзнанието ми и винаги е стоял с енергията си, с всичко това, което разбираш и за спорта, то да бъде и да се случи в нашия град. Благодаря.